Здравейте, хора! Аз съм Бомбърът и в този клип ще играем Zombies Plants vs Zombies 2. Знам, че правям много разнообразни клипове, да правя поредици на тях, единствено и защото правя много клипове на тях. Ако искате да правя поредици, напишете долу в коментарите и ако има един такъв коментар, ще направя. Не пречи просто за клипите да написвам първия епизод на Търъцата. Днес ще правим Търъцата и готов. Не ми пречи. Но винаги има едно но. А това но в момента е, че хора, не мога да мина ниво. Между другото, сега в момента, знам, че изкарате да имаш такова много ключове за всички. Ами когато? Ами... Хора! Не знам. Искам да пробвам едно нещо. Между другото, това не съм го правил. Това тестен, за първи път го правя. Искам да видя Вау! Това е мощно! Това е мощно, ненадминато. И хем прави малко повече идеи. От обикновените малки вече. Само изберете добре разположено. Между другото, мисля, това не е така ползване ужасно. Скъпо. Не, хора, това трасе няма да стане. Трябва да е нещо. Задължително е. Аз между другото ползвам по-скъпички. Това, което пада. Между другото, място на първия слагам лесни
Мам. Мъничкото, дето прилича на Велка, ама дето е синьо и фризва. Не му знам името, защото не казвам. Малко синичко нещо, дето прилича на Велка и фризва. Yep. No thanks. We're done. Yay! Oh no! Oh, got us! Got us! Не, тук ще трябва да направя това. Не беше ефективно. Трябва да сложа тук нещо. Ама ще трудни нива. Ама че трудно ниво. Другото, тази гъбка е много хубава. Минало ниво просто. Тая гъбка обезсмисля много неща. Let's rock. Сега ще видите къв съм сега в истинската си форма. Всеки си дава само при вас и пекулация тока с мама. И докато влизам първото зомби, за да мога да си пъсна всичкото, не че гледам тук. О, я стига де. Между другото, едно много важно нещо да имате фриз, защото този фриз ще ви спаси кожата. Понеже чият тунстони са толкова гадни и чисти. Нямам думи. Wow! Так! Yay! Айде! Трябва ми! Yes! Yes! Махнете се тунстони! Yes! Така като се гъбите, вече е много приятно.
защото трябва много пари. Парите не стигат. Парите никъде не стигат. Не докато и сега е така. Пари, ако може. Паричка. Може ли? Паричка. Ето, защо използвам фриза. Чеки са много ме радват, когато ми дават паричка. Много са яки. Яки сте. О, е. О, гадост. Дано да си направя всичко. О, гадост. Между като използвам силом. Мисля, че ето ги използвам за когато някой зомби ще ми изяде някое растение. Бързо отивам, бързо го слагам. Пам. Да, доста взе тези неща. Докато ще има поредица на Plants vs Zombies 2. И тук много е разно всичко. Ай, вижте от начало картите по е начин. Добих първото ниво, получавам карта. Като мина второто ниво, пак получавам карта. Като мина третото и четвъртото, пак получавам карта. Като мина петото и шесто, пак получавам карта. И после си е чувство. До следващата карта, но това начало е много яко с картите. Просто да. Айде, чао! Дайте един лайк на този клип, пак ви е харесал. Оставете коментари, ако имате въпрос към мен. Ако ще питате дали ще има някаква преса или ще казвам на не само на мобилни игри, мисля, че ще кажа, ще казвам само на мобилни игри, поради причината, че за да казвам на компютъра е много по-сложно, а за моята възраст е сложно. Ай, майка ми... Тя стои в школа, където е компютърът ми. И да снимам трябва да няма, и е малко вероятно да ме остави сама. Да. Чао от мен е бомбата. Бомбарът. Бомбарът ви казва, чао, дете.